Черноморие в района на Царево, Синеморец, Резово. Това ли е най-голямото количество за най-кратко време, което се регистрира в България като валежи? Защото не знам дали разпръснато по целия месец това е най-дъждовния месец. Май имахме и други през пролетта. Необяснима остава за нас причината, поради която изгубихме телефонната връзка с климатолога Симеон Матев, но тъй като той е автор и на една много интересна статия в Климатека, която ви препоръчвам, уважаеми слушатели, които се интересувате от тенденциите в промените на климата, да кажа, че това, което се случи у нас през септември, не е изключение. В цяла Европа септември е бил горещ месец и летен месец при това. Във Франция, например, за последните 170 години е бил най-топлия и целият ни континент трябва да се подготви за климатичните промени, които ще водят и до природни бедствия, като тези наводнения, които имаше по Южното Черноморие отново през септември. С Симеон Матев ви обещавам следващи срещи в ефира на Хоризонт, особено когато имаме любопитна метеорологична информация, която трябва да коментираме. Сега реклама и ще разговаряме за една нова книга с писателя Алек Попов, почти на финала на нашето предаване. Грип има решение също. Безплатно за хора над 65 години. Над 1 милион доставени дози Вакси Грип Тетра в България за последните 5 години. Потърсете я при личния лекар. Лекарствен продукт по лекарско предписание за лица над 6-месечна възраст. Преди употреба прочетете листовката. Дубай. Перлата на арабските емирства. Истински рай за екскурзии и почивки. Дубай Марина. Бурж Ал Араб. Мола в Емирейтс. Магическите градини. Палм Джумейра. Пазара на златото. Бурж Халифа. Танцуващите фонтани. И Музея на бъдещето. Това е Дубай. Гарантирани места и цени. Резервирайте своята почивка сега в bohemia.bg или в офисите на туристическа агенция Бохемия. Обичам да излизам с приятели, но избягвам. Заради простатата все по-дълго се задържам в тоалетната. Прегледай се в Лейзермет 02 4 760 760. Пълен преглед на простатата в София, Варна и Стара Загора. 02 4 760 760. Лейзермет. 4 филиала в България и Сърбия. Аз съм Кирил Манолов и ви представям моя нов диск «Тутто Верди», записан съвместно с симфоничния оркестър на Българското национално радио под диригентството на Павел Балев. Насладете се на 12 от най-популярните баритонови арии из опери на Джузепе Верди. «Тутто Верди» може да закупите от рекламно-информационния център на БНР в София на булевард Драган Цанков 4, както и онлайн на Озон БГ.